Всеки ден по пътя си срещаме неизброимо количество лица на хора. Познати и непознати. Невероятно колко трудно е измежду милионите лица в многомилионен град да срещнем онова единствено лице, което даже по маниери и походка прилича на нашите. Но по-изумително е как един ден в живота ни влиза някой, който преобръща целият ни свят. И дори да се намираме на обичайно място или на някоя загубена географска точка, той се превръща в точка на картата на живота ни, която го разделя на до и после. Навярно, тези моменти са чудните, които ни подсказват, че животът ни очаква в нашият спектакъл, и последните, в които осъзнаваме, че няма никой друг, който ще го изиграе по-добре от нас двамата. Защото откакто свят светува, в свят на шоу, измислени реалности и филтри, изкривени перспективи и отношения, има една истинска ценност, която се явява главното между двама души. И когато този ден се превърне в история, припомняйте си, че в историята се раждаха и умираха цели империи. В историята избухваха войни, сваляха се крале, завързаха се грандиозни любовни афери даже. Но има и друга история. История за вашата любов, която вероятно няма да се появи в книгите, няма да бъде възпята в песен от някоя звезда и няма да бъде в основата на сценарий на друг вълнуващ филм. Или може би пък ще бъде.